бих искал да ви направя комплимент за шапката. Макар че това, което е прикрила, е по-хубаво. Госпожице, моля ви се, не дейте така, защото ще ви направя комплименти за роклята и... Простете за грубата шега. Няма да се повтори. Госпожице, добре ли сте? Войчо иска да ме омъжи за брат ви, Илия. Моля ви, помогнете ми. Помогнете ми, говорете с него, разобедете го. Няма да бъде щастлива с него. Той няма да бъде щастлив с мен. Кажете му, че съм мръсница. Това ще го привлече повече. Слугите ще ни видят. Изпратих ги на пазара.